Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Explosive TM и днес ще играем или ето тази игра. Опа, нещо бъгна. Тук или тук. Значи или ще играем Super Smash Mode или Survival Games или Blockhunt, т.е. Cat and Mouse, т.е. скринца. Така че сметам Cat and Mouse, то да. Тук вземем. И да, значи това първият клип, който снимам вече Survival Games и различни игри. Така че скоро може да изберете дали да снимам също и How каквото кажете, само нали, в описанието. Всичко, което ми кажете, ще направя. Четете. И да, значи ще снимам сигурно Survival с някой приятел. По-нататък. Така че коментирайте, харесате, така нататък. Сега вече събрахме 24 човека снимава. Или не знам. И да започваме играта. Сега. Целта на играта е, ако знаете какво е криеница, ако не знаете, което е доста странно и предполагам, че едва ли някой няма да знае, така че нека да кажа пък като не. Значи аз съм солджър, т.е. войник, който трябва да намерам тези, които се крият. И да, тук сме на един кораб, затворени, и като ни пуснем вече, ето, ние сме релисници, трябва да намерим тези шматки, които се крият. Че излязох от роста, ще трябва малко повече да плувам. Съответно, те имат време, което печелят време, т.е. не че печелят време, ето там, ако не замърга. Кой фърлящи тук е? Това са машини. Аз отивам под водата. Кой ще се мърга ти, бе? Оп. Ето така. И така, сега почвам вече всичко да удрям, тъй като не съм сигурен какво е. Всичко, което набарам дам. Не, това не е. Тук нещо мръдна. Кара. Това сега тук летко отбрам. Какво направи този, бе? Какво стана, бе? Мъргайте, бе! Ето си умря. Умре. Този чест плейт нищо не ме радва, ма. Където съм бил, като бях коткам. Точно като бях мишка. Лип.
И так по 6-4 минути. Аре бе, до сега никой не съм трепал. Оп, Мария, Денис. Какъв сте? Опа. Къде е мой човек? Що така е? Що така е? Прасита! Давай, да. Аре! Добиваци. Опа. Аре, бързо, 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 бързо. Бързо, бързо, бързо. Бързо, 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 бърже, бърже. Бърже, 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 бърже. Бърже, бе. Давай, бърже, бе. Аре, бе. Аха. Аре, бе. Ой. Браво, мен. Това не го убих. Сега трябва да се погрижа за другите. 9 дето съм. Опа. Охо! Ко правите, бе? Ми бяха 10 блока, дето и факти. За мен в час поне. Майко! Татко! Опа! Оп, само нещо не е. Poor such a waste. Бях тук. Бягай! Оп, спечелихме. И да играхме Cat and Mouse. Значи, това беше от мене. За този епизод ще снимаме сервайвал за малко. Значи, това беше от мене. Надявам се да ви харесва клипа. За това, че коментирайте, харесате, абонирайте се за моят канал. Благодаря за гледането и чао от мен.